Здравейте! Днес ще разгледаме една от най-популярните и полезни програми за разпознаване на птичи гласове в природата – Merlin Bird ID. Тя ще ви помогне да си отговорите на въпроса кой пее. И пак да повторя, ще ви помогне да се ориентирате кой пее около вас или да не пропуснете нечий глас в общия хор, но правилното определяне зависи изцяло от вас. Инсталацията, както виждате, е елементарна, бърза, както на всяко друго приложение. Стартираме приложението и първото, което иска е да въведем един имейл, за да започнем да го използваме. После трябва да му разрешим да намира нашето местоположение, което е много важно, разбира се, за да се ориентира какви видове птици има около нас. И тъй като приложението работи офлайн, следва изтеглянето на един голям пакет от звуци, снимки на всички видове птици от региона, който си изберете. В случая за България имаме два варианта – Европа и Западна Палеарктика. Пакетите са големи, така че ще трябва да се запасите с търпение, докато се свалят. Без тях програмата няма да тръгне и ще ви изведе следното съобщение, ако се опитате да направите нещо. Доскоро Merlin Bird ID беше приложение изцяло насочено към разпознаване на птичи гласове. Отскоро се здоби с някои нови екстри, разпознаване на птици от снимки и тая малка викторинка вляво, където чрез отговаряне на няколко прости въпроса, то ще се опита да ви предложи кой вид сте видели. За това колко са полезни ще стане дума в друго видео, а сега да започнем с разпознаването на птичите гласове. Още един кратък въпрос и приложението започва да записва звуците около нас и да се опитва да разпознае сред тях птичи гласове. Ако ви интересува само един конкретен вид, може да спрете веднага след като получите отговор за него или да видите цялата картинка около вас. След приключване на записа преминавате на следващия етап, където вие и само вие трябва да определите какво сте чули. Merlin ви предоставя пълния запис и спектрограма на записа, както и видовете, които според него са били чути. Какво може да направите с записа? Разбира се, да го прослушате отново целия и да си припомните какво сте чули. Може да отидете чрез влачене точно на определено място. Например, да видим тези красиви линии какво означават и да ги чуете. Явно се обажда момче. Или тук. Пак. Лутка, момче. Като разбира се, програмата ви показва и какво според нея се чува в момента на записа. Можете и съвсем конкретно да отделите определен участък. Ето тук, например, с провлачване и да видите какво според програмата се чува и естествено и да го чуете. Спира и почва точно там, докъдето искате. Още един път. Само зеленика. И да продължите нататък. Кликвате върху записа и се изчиства. Съответно имате и друг вариант. Избирате си вида, който ви съмнява дали е бил чут или не е чут. Кликвате върху снимката и програмата ви завежда на мястото, откъдето започва съответния вид да се чува според нея.
тези отблясъци са елов певец. Има и моменти като този, в който пойният дрозд през цялото време пееше някъде около мен, но програмата упорито отказваше да го намери, да го разпознае. След това, когато се върнах и изолирах само един сравнително чист участък с неговата песен, беше разпознат. Този ефект съм го наблюдавал и при други подобни програми, така че може и да бъде полезен. Още един пример с, да кажем, зелениката в този запис. Виждате тези доста добре изразени обаждания. Да, виждате ги, а може и да ги чуете. Така. Сега да видим какво мисли програмата за тях. Обграждаме едно от тях. Тук имаме едновременно обаждане на двата вида. Тук е също. Тук е само зелениката. Се обажда. И последният ход във вашите ръце, ако продължавате да не сте сигурни, имате достъп до всички видове песни и обаждания на вида, които са налични в базата данни, която е изтеглена на вашето устройство, на вашия телефон в случая, може би. Да кажем обаждане. Песен. Доста си приличат. Даже и да не ги чувате визуално, двете обаждане. И за вас остава крайното решение да потвърдите това ли е вида, който сте чули, или не е това, който сте чули. И разбира се, най-добре е да се опитате да го намерите и да го видите. Докато се обажда, запомнете, никога, поне според създателите на Мерлин, никога не вкарвайте в бази данни за гражданска наука, като eBird, като iNaturalist или Observation, ваши наблюдения за сигурни, базирани само и единствено на определенето от Merlin Bird ID. Трябва да сте сигурни, че това е вида. Вие да сте го потвърдили. Какво още може да правите с Merlin Bird ID и други подобни програми, очаквайте в следващите видеа. Така че ако не искате да пропуснете, абонирайте се за нашия канал в YouTube. До нови срещи тук или сред дивата природа на България.